Vedete ora. Здравейте хора! Днес ще направим малко по-различно видео, което ще бъде експеримент за цял месец. Също няма да е точно един месец, защото сега е 5 март. То ще бъде до края на март, значи за 25, не сега 6 март. Един месец експеримент. И какъв ще бъде този експеримент? Ще се справя плочки. Та така, ето е плочката. И какво ще направим от нея? Ще я разделим на плочки. Разбира се, няма да правим това. Ще бъде нещо като... Започваме с тези експерименти вече. Фитнес експерименти. Та, ще правим експерименти. Ще правя плочки. Плочки на корема. И как ще ги правя тези плочки, по какъв начин? Ако не сте гледали видеото на Olive's Branch, Olive, аз го изгледах и наистина се нахъсах да, да направя плочки така. Защото е хубаво да сме здрави, да сме по-здрави, по-силни, по-мускулисти. Значи цял месец ще показвам как ще правя нените упражнения. Добре, сега ще покажа моите плочки. Добре сте. Та, ето така изглеждат. Първия ден. И да се видим накрая как ще изглеждат. Нека да се обличам по тениска, ще бъде малко по-удобно. Да, ето така изглеждам, нали видяхте? Тук как по-точно. Значи това цялото е за 10 минути. И така по 10 минути на ден, няма да показвам, аз бера са по всеки ден по 10 минути. По-добре си отделяте от вашето време, за да направите поне малко, за да бъдете по-стигнати. Защото скоро ще почнем фитнес, но сега ще правя само повече, защото няма толкова много време. Една минута планк. Ще го правим заедно с нея. Ох, това не е толкова лесно. Кирил ми малко мръсен, да знаете, съжалявам. Започвам да усещам малко. Това наистина 10 минути, ама не е много лесно. Защото просто не тренирам толкова много да вече. Само на тренировки, значи ще е на спортни танци. Ето може да видите влога от Усе, кое ще бъде другата седмица, но вече сте го видяли. Та, да продължаваме следващото упражнение. Това е Spider Plank. Забраха повече ръцете, колко другите. Тук вече трябва и така да заставам. О, аз ти го мога. Как? Разбира се, че е трудно. Ох, хора. Не знам, усеща се разликата. Тоест, това не са доста напряга. Е много трудно. Не са, това е супер трудно. Трудно е да издържиш цялата минута, т.е. до края. Е, надявам се всеки ден да става, както тя казва, си е по-лесно. Та дулата е, че това видео да стане много дълго. Здравейте, хора. Днес е третия ден от това нещо. Но в момента не мога да ги направя тези работи, защото е 11 нещо през нощта. А от е ставам в 5:30. И трябва да лягам, защото сега занимавах с багажи и така нататък. И просто нямам нито силата да правя нито упражнения, нито времето. И утре съм на състезание, така че ви пожелайте успех. Следващия път, когато ще ме видите, вече да ги правя. Здравейте хора, как сте всички? Аз съм много добре. Нищо, че съм болен, но съм малко по-добре в момента. И сега знам, че имам бележка до утре, защото няма ходено училище. Има време да правя каквото си искам за пръв път. И да имам малко почивка. Но за съжаление, една седмица пропуснах да правя тия упражнения и затова почвам горе-долу от начало. Така че го след едно и следващия ден, само че една седмица по-късно и ще увелича това с една седмица, тъй че може да го правя до към малко след началото на април. За около един месец да бъде общо. А, чакайте. Ако съм... Разлях това. Не, тука... Точното контакта. Нищо сега, не забравяйте да дадете камбанката и да се абонирате, защото това всичко е за вас. И сега ще почна от начало всеки ден да ги правя тези неща. Та сега ще ги правя на това легло, на моето легло. Значи махаме пантофите, които искаме подарят за Коледа. Махаме мускулатурата. Подох на нещо. Не знам колко правя като трябва. Виждате, че се правят на земите упражнения.
Така че хубаво, трябва да ги правите постоянно, нека не пускате една седмица и да по-зай може да ги правите. Аз също в Русия, нали ви казах, че хубаво бях на състезание, беше супер готино. Само състезание не беше хубаво, но беше много забавно с моите приятели там в клуба. И може да гледате влога ето тук. Всички моите измислени полочки. Знаете, че не ползвам никакви нито диети, ни такова. Което много ви е познат, знам, че аз не обичам да ям здравословно. Тоест не, всъщност не е лошо. Това, което правихме ето там горе, здравословното хранение не е чак толкова сложно. Хубаво и някак, но просто не мога. Себе толкова за днес отивам да ям това момички. Льони! Льони! Льонке! Ей! Then we can see Младен. Over there, over there. That's Младен. This is Искра. Чайче не по... Please, просто! Please, focus, Искра, not my finger. Not my finger. This is Кали. Здравейте хора, тъй като данците нямаше време да направим тези упражнения, тъй като не да танцуваме. Нямаме толкова много време да правим 20 минути упражнения и сега ми се спи много, но ще ги направя вкъщи. Хора, успявам да направя накрая най-трудното. И за малко спира няма. Хора, да се помещи. Да се отпиши, да се подпиши. Направих 8 от 10. Здравейте хора, в момента сме на гости от Пейдж, той сте гледали програмата, която тогава трябва да обработва видеята си. Защото сега супер бързо да обработвам видео. За утре, който няма да обработи за утре. И аз ще правя упражнение, че Пейдж обмързи да ги прави, затова ще правя само аз. Чух. Съвявам от мишлицата. О, това напрежение. Аре де още? Брат ма ръцете! Не, кури ма ръцете! Те се напрега, виждаме много фото. И къде правам? Вижте мъчението. Оле, така кафе знамен съм. Сържи ли? А, да. Льони! Ай, извинявай. Иска прави с тях. Млади ли ти остана само? Кали, ухили се! Okay.
и се абонирайте. Subscribe и хванете на звънка. Харесайте клипа и се абонирайте за най-якия канал в YouTube. Да. Ама Калина, дигнита малко. Не, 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 чисто. А, давай. Долго да влизи с кадъра. Виждат ли са? Ето там е Мади. Това там е Искра. Върни го. Това там е задника на Лика. Опа. Това там беше задника на Зоки. Напрегни. Ей, това там е Линда. Ей. А това там е задника на Линда. Дер с Искра. Дер. Искра. Естачка. She's gay. Що съм толкова висок за Бога? Така хора, мина първия месец. Имах 5 дена почивка, защото бях на съзнание в Пловдив. И осъзнах, че наистина има огромна промяна. Чакайте. Не знам колко се личи, но е доста по-добре. Всъщност май се личи. Това даже не се личи толкова, колкото и наистина. И е доста по-добре от преди, за което много се радвам. Ще продължа още около един месец да правя тези упражнения и ще видим накрая какъв ще бъде крайният резултат. Значи за сега съм пропуснал доста дни. Аз говоря месец без пропускане на дни, значи ако проби пропуснатите дни са някакъв около месец и половина вече. Днеска е 24 април и брат ми има рожден ден, чакайте малко. Заповядайте, се почерепте тук, заповядайте. Нека да продължаваме с другите упражнения. Еми хора, ще направя тези упражнения, но не ги направих. И вече месец и половина по-късно, аз почти нито един ден не съм правил упражнения и има огромен резултат надолу. Тоест, не трябваше да прекъсвам, но просто нямам време и не се срещам кога да ги правя и да. Така че това означава, че не трябва да спирате тези упражнения, ако искате наистина да държите плочки, да имате плочки. И ако видеото ви е харесало и самата промяна, т.е. за един месец стана тази промяна доста голяма, за което се радвам, но сега в момента вече няма. Е, има я малко, но не си речи толкова много вече, тъй като се правят месец и половина упражнения. Но скоро пак ще започвам и ще видите скоро. Ако видеото ви харесва, не забравяйте да се абонирате и да ударите един лайк, както да споделите този клип, за да достигне до повече хора и повече хора да го видят. Повече хора случат как се правят плочки. Това беше всичко от мен. Чао!